Вайло участва. Не бе, той всеки ден тук. Който е бисер? Черен хайвер. Алвел. От коя риба е той, бе? От чига. Чига? Не от чига, от набайци фака рибата. От набайца фака чигата. Борка. Не от чига, чигой. 3,200 ли бе? Сега, той нещо, По 60-то го бъде. чета, ще влезе в YouTube. Той по-добре че у 60-то Вяла го ти? бъде. Ако на мен не вярна ти, Питайте кратуда. Доктора вика, ще се знаеш, правим кой ще фане най-голяма чига. Аз Доктора. с война. Бъде, тъс риба. Вали фана най-голяма. Вали фана най-голяма. И тебе. С румен фанаха най-голяма. Зимата гол. 4300 фанаха. Гол. Доказа. Ние фанаме 3200. Аз мога. И гинчето върти докато там. Няма я ги. Или 3200 фана няма скайвер. Няма я Ма вашата мъжка. Искаш, мога да закараме на вечер да отидем. Сере, прати още в колет да накараме калинка да забремени. Или фанаме. Такова, ама. Гага, ама. Пет балканчета прати, пет. С колет, да. С колет. Той също мога поедам. Мали дни него маме. Става ли?